Здравейте хора, днес сме в един сървър, вие трябва да го знаете, да. И да. Скачай! Сега ще снимаме отново на Skylab. В същия Отново. сървър. Това е моя готински. Да, пишете в коментарите, дали скина или те. Да. Скинът ти прилича на робот. Но да, нали готина. Вижте отзади как. Кажете дали ви кефи. Да. Ние можем да поиграем после с, Survival Games. да. Да, Или надявам пък се. СКБ да му... Каската ще е много яко с каската. Да. После ще ви покажем как изглеждам с една каска там. Да. Ние сме 3 човек. Да, бе, как сме трима, вижте този фото. Да, пълно. Я напиши нещо. Титипум. Бум. Ти си до мен. Ти си до мен. Ти си до мене да знаеш. Не си до мене. Нямам такова. И аз нямам. Пак. Отиди си в пещерата. Аз също това направих. Но сме неандерталци сте откъде сме? От Пловдив. Да. Ако някой иска да знае, аз съм от Пловдив. Той също, да. Ние сме пичови. Да. Ние сме майни. Да, точно. Ние сме майни. Ти до мен ли си? Ти си на хубав остров. Защото аз ни разделя. Чакай, вземи си базата и почвай да събираш дърва и не, строи към това между нас, да знаеш. Окей. Никой понякога не са ли гъви? Аз говоря така само за това. Да знаеш. Да. Така. Събирай дървата, знаеш. Ники, за тебе има някакъв виж! Това са наши говеди! Ти го еш. Добре, ако па. Шума. Ти ще ма цели шума. Чакай, там шейдърс. Да, ако някой иска да знае, играе без текстчър пак и без шейдър. А сега са шейдъри коти. Абе, тиха моя. Един човек ме пита защо не снимам на Лига. Да, играя Лига, обаче... И аз също. Да, като снимам не ми лагва, нали? Клиповете не ми лагват. Вземи, тъж. Казаха ми, че клиповете не ми лагват, обаче ако снимам... Обаче като снимам... Обаче като снимам на Лига и ми лагва на Лига. Гледам, че игра с малко FPS. FPS, бе, братка. То си без гащи. Ще нямам. И тук всичко се опаля. Ето, има гащички. От честплей. Има гащи за Ники. Ицко, дъжд. Виж къв съм готина. Може би може да го следим. Защото ние сме слаб бе. Екам той. Слаб може да би. Аз не скача.
долу. Ники, долу. Ники, долу в бункер. О, виж. Я стрелки. Ники, някакъв тобі. Тук няма кой да ми бие, така че. Това беше било смешно. Ники, някакъв тобі. Не! Някой ми спадна в скайпа. Хи-хи. Кой ми спами постоянно? О, някакъв ми спадна в скайпа да му дам. Защо? Ами, защото не искам, защото не искам. Снимам точкам. Ще пръцкам ли? Казах, ще пръцкам. Снимам стоп спам. То ми е супер. Боже, това ще ли ме спали, бе? Ники, според теб сега някакъв друг начин ли говорят? Да. То. Добре, ще ти да си сипа нещо за пиете и идвам. Ще такова. Ще става слушак. Такова. Изчакаме. Така тук съм. Ники, какво си говорил на моите фенове? 10. Опа. Ники, къде си? Играя още. А видя ли какво написах? Will be go. Ох, хубаво, че не си видял какво написах. Скачай, бе! Като пала. Браво, заедно сме. Аз съм на хубав остров. Но... Ти можеш да си... Ники, ти можеш да си говориш както искаш. Както да не. Извинете, ако много ви става клавиатурата.
Много ти штрак. Да. Не знам защо обаче качих един клип на СКБ. И каквото не искаше да стане. Уи. Оле, Ники, тази игра ме убита. Даде ми Diamond меч. И легендарка, бейбе. Аз имам дал честче. Имаш ли такова Ender Pearl? Да, много. Ара да ходим по средата. Да, изчакай се. Да се направя. Ники, моля ти са бързо да отидем, моля те, бързо. Ама много бързо, прекалено бързо. Моля те. Ники, идвай по средата. Ето, добре, тръгвай. Аз Давай, съм там, аз отидох. тук съм. Ники, един за цели! За теб, Ники, един за цели! О, Не бе, виж оттам, виж го мангала. кой има цели? Ники, виж! Пази се, имам лък. Ама ти мангалката, аз мангалка, бе. Та ще ма килне, бе. Къде си ти? Хилинг. Ники, един на цели! Точно, ви. Ники, ела долу, бързо ела долу, аз имам Diamond меч. Иди. Ти да не си сигурен, че атнал? А? Не! Ники, той дойде! Ники, той дойде и ме бутна! Аз го килнах. Чакай, колко така им? 300. Скачай! Аз дано да ми дава, че не мога. Аз съм сам, аз не съм при теб. Не си? Да. Я напиши нещо. Добре, хора, смятам това да е първи. Чао.